Моля да се представиш, да разкажеш с какво се занимава твоя стартъп. Truckspedia с една дума е логистична платформа и идеята е да свързва товародателите с тези, които имат тирове и камиони да го транспортират. Bodyguard is a pet care platform which aims to connect pet owners with verified and trustworthy pet sitters all around Bulgaria. And I'm the founder of 3D Open Design with the aim of making the most innovative platform for connecting designers with 3D printing farms in Europe. Последните 3 години фокуса ми е върху устойчивото финансиране. Преди около една година стартирахме нашия собствен спортен подкаст "Големите и малките спортисти". Стартъпът ни се казва Erandix и това представлява платформа, чиято цел е да свързва младежи, които търсят подходяща работа с гъвкаво работно време, без да се изисква професионален опит. Роботът е автономен, което означава, че сам изпълнява дейността на почистване на соларните панели. We are going to build soon a course for especially SaaS founders, how to promote the product. Преди 5 години заедно с екипа ми създадохме първоначална платформа за филмиране на поредица от дигитална поезия. Прозрачност без граници е българското представителство на Transparency International. Това е една глобална мрежа за антикорупционни действия. Произвеждам мед, билки и супер храни в микс, в малки шарени красиви бурканчета. Our project is about button cell batteries from biowaste. Представлява кафе в пакетчета от царевични шесте, които са изцяло биоразградими. Designing electric motors, controlling electric motors, designing the electronics for the electric motors, knowing about manufacturing techniques, machines, like everything related to making a car. Видяхте съвсем кратки откъси от 14-те участника в Green Digi Hub подкаст. Последвайте ни в Spotify и в YouTube, където ще качваме още видеа. Също следете за инициативите на Стопанския факултет, защото в крайна сметка той осигурил тези супер яки зали за този готин проект. И не спирайте творите. До скоро! But our other project is we're making a smart grenade. So it's just a grenade with many functions. It's got a timer. Do you have a license for making those types of stuff? Like, no.